уморите на големите, на мама, на тати. Сега и едни въпросчета, които са за по-големи по принцип. Он си не чувал в разговорите на Дмитрия си. И сега искаме да видим ти как мислиш тези въпроси. Добре. Какво е душата? Душата е едно нещо, където там хората са много добри. Нещо, което е много... е в тялото. Чула съм го само сериали. Нещо, което се живее... Нищо не знам за душата. Доброта, нещо такова. Душата е... това, което е скрито вътре в нас и ни помага да изпитваме страданието, радостта. Не знам. Не знам как да го кажа. И душата си е душа. Следващото. Какво е тъгата? Да тъгуваш? Като си тъжен, тъгата е нещо, което не ти харесва или като си тъжен. Ако си сам, нямаш приятели или някой те е потъпал по дупето. Еми това е нещо, което е като половин кръг и е като и е с много цветове. Ти за тъгата ли чу? Да. Да си тъжен за някой. Като някой човек е много тъжен, и като някой момиче го зарязал, той плаче. Тъгата е когато изпитваш нещо, което не ти харесва. Си тъжен, тъжиш за някого или нещо те натъжава. Тъгата е където хората плачат. Защо конете имат подкови? Еми, може би защото да не пада хората. Може би за да ги боли? За да ги боли, като ходят по улицата и по, това, и по планините, защото нали, те също по планините, като се яздят. Защото ако нямат, те си нараняват краката, като техните стопани ги натоварват с много тежки турби. За да тичат по-бързо? Като хората сядат върху тях да ги яздят, да им е меко. Не знам. Какво означава думата модерен? Нещо е красив. Да имаш много красиви дрехи. И такъв човек, който е в крака с модата, има хубави дрехи, хубава кола и такива неща. Модерността при нас децата е повече в разни такива аксесуари. И като си облече с много хубави дрехи и които са сега на мода. Думата модерен е с точно както другите мислят да си с модерни дрехи и такива неща. Според мен модерен е да показваш себе си това, което си. Примерно аз имам едно яке с много джобчета и всички идват при мен и почват да ме питат откъде си го купила. Да бъдеш много красив и да бъдеш крак с модата. Могат да ми кажат, че съм много красива с това яке или не са го виждали преди. Йоли. Как успяват прелетните птички да прелетат хиляди километри без да се изморят? Еми, защото имат крила, които си там си летят с тях. Може би се нахранили, пили са вода. Имат сили. Като имат запаси в корема си, сигурно и те сигурно някъде спират да поспят според мен. Правят така, че да си съберат силите и да не ги използват при други неща. И ние не трябва да гоним прелетните птички, да хвърляме камъни по тях и да ги плашим, защото те тогава си хабят силата и не могат да излетат. Когато са били тук на топо, те са си почивали много и са яли и така пътуват. Почиват се от време на време? Те просто са много големи и могат да летят без да се изморят. Как хората от телевизора знаят какво ще бъде времето утре? Може би са гледали в компютъра.
има едни като големи лели, като пасъковци, те казват. Чрез машини, които се проследяват времето, какво ще е на следващите дни. Машини на времето? Да, до някъде. Те наблюдават всеки ден небето и предполагат. Предполагат какво ще бъде времето на утрешния ден. Не знам защо, но може някой ден казвам, някак си да разбират. Да получавам сигнали. Да. Ами... Някой им го казва? И те понякога гледат прогнозата за времето и знаят. В космоса има предаватели, които изпращат информация. Защо Земята се върти? Не знам. Не съм виждала да се върти. Върти се Земята, за да може Слънцето и Луната, нали, например, ако Слънцето грее от едната страна, а Луната от другата страна, като мине цял ден, тя се обръща и, например, сега в другата част на Земята е нощ, например, в Австралия. Тя се върти около Слънцето и едновременно, когато се върти в Слънцето, мисля, че се върти и около себе си. Когато тя се върти, за да в едната част на кълба да е нощ, а в другото ден. И така се върти. Заради смяната на сезоните. За да може да има сезони. Защото всички планети се въртят и тя е като другите планети.